Здравейте с изварените новини след опита за преврат в Истанбул. Премиерът Бойко Борисов свика ново успешно заседание с шефовете на спецслужби и с посланика на Турция у нас. Ето и първите коментари след него относно предприетите мерки у нас и това какво се случва в момента. Добър ден. Просто от уважение към вашия труд. Предполагам през вас до всеки български гражданин, който го интересува. От 4 през нощта, какво ново има всъщност? Имаме комуникация с турското правителство, с премиера, с посланника. Имам пълните уверения на всички, че границата няма да бъде поставена под натиск. Заедно с турската страна продължаваме да я охраняваме. Въпреки всичко съм изпратил военния министър, главния секретар на МВР, началник на генералния щаб. Някъде между 230 войници и допълнително сме подсилили гранична полиция в региона, защото може да се очаква все пак натиск. Изказах, разбира се, съболезнованията си към всички загинали, към техните семейства. Аз си говорихме и с посланника, че последните месеци, през ден, през два, пиша съболезнователни адреси, докъде ли не в света, което още веднъж потвърждава тезата ми, че трябва политиците много по-сериозно да се вземат с тази дейност, говоря в цял свят, и да се намери решение трайно и то да е мир. Непрекъснато войни, непрекъснато военни операции, непрекъснато военни намеси, нищо добро не носят към този момент. КПП-тата работят. От снощи имайте предвид, че дори да имаше някъде неудобства, ние нямаше как в тази ситуация в Турция да ги накараме да пуснат КПП-тата. И след няколко разговори с външния министър на Турция и на нашите колеги, успяхме да ги отвориме, така че сега да пътуват безпрепятствено. Въпреки всичко, продължавам да считам, че все още конфликта не е напълно локализиран от това, което имам като информация. Затова препоръчвам най-горещо на всички да отложат каквито и да имат пътувания, за да не поставяме всички в екстремна ситуация. Знаете, имаме 4 кораба турски в момента на учението на НАТО с 350 военнослужащи. Ситуацията е спокойна. Няма нещо, което да ни тревожи там. Това сме направили към момента. Вие всички гледате новини, гледате събитията на живо. Ужасно събитие. Това за първи път, така поне аз в Европа, защото и Истанбул е в Европа, виждам, че с танкове, с F-16 се стреля по държавни сгради. Около 10 бомби са хвърлени в парламента, където имало и опозиционни партии, не само управляващи, депутати от всички партии. Така че следиме всеки един миг. Привел съм в готовност и ДАНС, и НРСЕ, ДАР в момента. Министъра го пратих, заедно казах с секретаря на МВР и началник щаба на границата. Няма смисъл всички да са тука. Всяка минута получаваме информация по всички канали. Успокоителното е, че вече напрежението спада и там. След обед ще има и заседание на турския парламент, така че се надявам да няма повече ескалиране или сега да влезат в една спирала на реваншизъм, на още смърт и още... Така се надявам поне. Това мога да ви кажа. Благодаря. Още веднъж повтарям, към момента нашите дежурни, граничарите, корабите в Черно море не дават никаква индикация за бежанска вълна.
мигрантите, които са около 3 милиона в Турция, са си в лагерите, спокойни са, няма движение и раздвижване. И въпреки това се разбрахме с турската страна да усилиме патрулите и те и ние, за да имаме абсолютната гаранция, че няма да се получи някакво брожение. Риска беше голям, ако Турция беше изпаднала в дестабилизация. Защото знаете, по конвенциите, ние тогава ставаме първа сигурна страна. И знаете какво следва от това заключение, ако си първа сигурна страна. Трябва да приемаш всички, които бягат. Тогава се разминахме и дано всичко и да продължи да се успокоява и да се търси политическо решение. Това винаги съм го казвал. Моля? Кажете. Има ли информация за това? За радост комуникациите съществуват и ми виждате, че всеки гражданин се обажда и през вас, и през външно, и през дежурните ни центрове. Към този момент това, което знаете вие, знаем и ние. Нямаме някакво индикиране по въпроса. Иначе, знаете, държиме и самолет в готовност и бихме могли да помагаме, но все още не е достатъчно стабилна ситуацията там и рисковете биха били големи, защото виждате, че тук става въпрос за преврат, в който участват F-16 и най-съвременни хеликоптери, които хвърлят бомби и стрелят с ракети. Така че дори за гражданската авиация не е много сигурно. Това е към момента. Просто излязах да ви кажа, защото ви уважавам и да се въртите около сградата, само не виждам списък. Благодаря ви. Ние като колеги да сме тук, така че ако има нещо... Наредните новини след спешното заседание на премиера с шефовете на служби. Нашите власти комуникират с турското правителство, каза Бойко Борисов. Имаме уверение, че границата ни няма да бъде поставена в опасност, допълни още премиера. Пропускателните пунктове вече работят, но въпреки всичко Борисов информира, че конфликта не е тотално ликвидиран. Той призова да се въздържаме от пътувания, определи конфликта като ужасен, но службите ни непрекъснато приемат информация за това какво се случва на турска територия. Към момента няма индикации за бежанска вълна. Въпреки всичко, патрулите са засилени. Отминала е опасността България да стане първа силова страна, т.е. да приема всички, които бягат, каза още премиера. Но още за срещата можете да четете и на сайта ни nova.bg.